Здравейте, приятели! Днес е 1 май и се навършват 10 години, откакто ме завладя боровинковата магия. В момента в градината отглеждам 48 сорта американска боровинка, 2 сорта канадска боровинка и 10 сорта майски боровинки, които зреят още от средата на април. Тази зима беше доста неблагоприятна за повечето растения, особено тополюбивите. Дафиновият лист замръзна до земята, проблеми с смокините, палмите, фейхоите, тъй като обикновено температурите при нас падат до минус 10 градуса, но тази зима паднаха до минус 15 градуса и за капак валя 2 пъти сняг през април. Оттам почерняха и цветовете на ягодите, замръзнаха цветовете на пао-пао. В момента има отделни цветове, късни. Фейхоата и опадаха листата, но самите клонки не са замръзнали, тъй като избиват нови листенца. Така, при боровинките нещата са много по-добре, тъй като повечето сортове северна висока боровинка издържат до минус 29 градуса. Южните издържат средно до минус 18 градуса. Най-проблемен храст е Pink Lemonade, на който 90% от цветовете замръзнаха. Но той всяка година си има някакви поражения, тъй че не трябва да се разчита много на него. Имаше малко поражения по Blue Gold, по Chandler, но останалите храсти са без никакви поражения. Даже имам 2 храста, които издържат до минус 40 градуса. Такива температури тук по нашите земи няма как да се случат. По-голям проблем е лятната жега и продължителните високи температури с интензивната слънчева радиация. Тогава храстите пострадват най-много. Има много завраз в момента. Има и късен цъфтеж. Повечето храсти са добре. Мулчирани са. Още не съм почнал да ги поливам, но трябва да започна, тъй като температурите почват да се повишават. Тук ми е детската градина. Расът, който ще е готов в есента. Това са някои от ранните сортове. О! Един охлюв докъде се е качил чак. Миналата година, пролетта, по-скоро февруари-март, най-голям проблем ми създаде ябълковия хоботник, който ми унищожи може би 10% от продукцията. За 2 седмици бях събрал
над 1000 от него бях унищожил. Тази година тъкмо мислех да ги пръскам вече, но него го нямаше. Нормално, 20-30 бях събрал. Махнатия бръмбър, мъхистия бръмбър също не беше големи количества. Така че нямам в момента сериозни проблеми с вредителите. Ето един. Има ги, но са малко. Тук ще ви покажа един сорт мисти, който е южна боровинка. Аз не очаквах хем в контейнер да издържи тази зима. Той расте като четка. Бях изрязал повече от половината клони. Всичко беше в цвят. Другата половина от цветовете, които запазих, замръзнаха. Ето, то се вижда. Но тези, които останаха, също са доста цвят за това малко храстче. Така че, въпреки минус 15 градуса и снеговете през април, пак ще има плод. Ето останалите цветчета от пау-пау. Това е за сега, приятели. Приятен празник и до нови срещи!